След тренировъчното хранене е изключително ключово, що се отнася до резултатите, които целим. Когато ние тренираме по-високо интензивно, независимо дали тренираме с висока работна тежест или тренираме високо интензивни тренировки тип хит, имам преди това с тренировки много често с собствено тегло или с минимална тежест, които изискват висока повторяемост и висока честота на изпълнение, т.е. за кратък период да извършим максимално много повторения, което също е много изтощаващо за нашия организъм. След едни такива тренировки много е важно максимално бързо да заредим тялото с необходимите хранителни елементи. Като, разбира се, прозорецът не е толкова малък, т.е. това не означава веднага след прекратяване на спортната активност да вадим от чантите храните и да започваме да ядем като луди. Въпросът е, че трябва да сме наясно, че в рамките на час след тренировката е добре да презаредим изчерпаните запаси. Тъй като много често, ако не го направим това, е възможно хората с по-бърз метаболизъм да започнат да черпат от мускулната си маса, в което не е целта на абсолютно никой един от хората, които прекарват времето си в фитнесите. Така че препоръката ми е след прекратяването на спортна дейност, когато процесите позатихнат малко, да речем 40-50 минути до час, след това да се ориентираме да имаме основно хранене. Това е моята препоръка. В някои от случаите дори до 2 часа да стигне като прозорец не е фатално, разбира се. Вече важното е какво целим като резултати. Имам предвид дали искаме да качваме мускулна маса, дали искаме да чистим подкожни мазнини. Тогава е малко по-детайлно точно колко време трябва да оставим след тренировка и какво да приемем. Но почти във всеки един от случаите най-важните два елемента в след тренировъчното хранене, това са на първо място въглехидратите, второ място белтъчините. Така че хапвайте след тренировъчно хранене, не го пропускайте и следете дали това повлиява положително вашите резултати.